What the fuck? Розовата помпа е важна. Миналия път влезнах вътре. Айде. Защо сега? Ой! Аз съм бил. Не! Какво стана? Момчета, хеликоптер! Ей, моя голакум! О, леле, леле, разбихме цялата яхта, човек. Остава тука! Къде? Какво салто направи? Оооо! Ноу скул, бате! Айде! Това не стане. Форма, те върва на коста вече. А, не! Твърде рано се изключи. Чакай, тука клопнах като... Ооо! Не беше неефективно. Това не се получи, те! Дай се качим пеша. What? Отзад има джетовици, хвърляте се във водицата. Да, верно. Бърз. Какво виждам? Штоинг. Чакай да им там дръгам с тона. Аз се сплющях направо. Помощ не мога да... Пиксел? А, да, наистина. Тежки пиксела има там. Все едно е някакво... А, да, what the fuck? Все едно е цензурирано. Да. Тежка булвица. Може да е тик-тик-хай. Да не пускаш някаква порно карта. Това хай... Хай система порно. Send nudes, please. Ти викаш че, че аз имам кафенци от машината долу. За 50 стинки. Чиста. Както мен, на епизод ми приключи в един бар, нали? Чикър-чикър. А че я влизам с някаква тежка бърна жилетка и така. За кой си умирам? Парам да не го заспират. Аз мога да повярвам, този път не се ебавах с Nothing, като предишните епизоди. Много сериозно, наплашени връзваме. Оле! Ще ми разтрупава, е бос... Ааа, ето ги! Айде! Пиняците дойдоха! Поставай! Пиняците дойдоха, бако. Еге. Рон! Рон! Беше най-забавният хай. Да. Чувствам, че тук наистина ще е култо. Това вика само на 10 ръки си. Тежа е храна с Бакус. Еее, мак! Това много любовно ме гледа, бе. I am not a drug dealer. Тревър е много голям психопат. Да, много макив човек. Много. Recyclers! Yeah, we think very green. We take the drugs that already exist in America. Аз смятам, че това е причината да е цензурано. Да, определено. Is what all of you will be doing. Now first off, run! Ма ние с някакви наркотици ли ще се занимавате? Ще ги препродаваме тежко. О, това ще е много голяма простотия. Яхтовица, човек. С някакви яхти с кокаин. Айде. Бобо е скобар, 2-3. Трябва рек скобар. Ще ни стигат ли парите за вас? Е въпрос. Супер. Не чух нищо за никакви летателни апарати. Да. Ще трепим байкоровици. Е, това е. We're gonna get the meds, we're gonna get the pills, we're gonna get the cocaine, or we could get the pills, the meds, the cocaine, whatever! What's that? Капч на пилин кокаин! Вижте какво лесно обяснение, отивайте, взимате лайната и ги дадете на Рон. Да, взимаме всичко. Те бяха на тежки наркотици по принцип. А не бе. И на Киджос, и наркотак, всичко. Сири из план, ей, колк. Цъкаме го, направи, почваме. Айде. Началото до край. Колич. Давай с кокаина да се забърхваме. Тук трябва ли нещо да взем? Не. На Тревър му е запушен... Стика за гол съм взел. Как всичко е наред. Розовата помпа е на ниво. Иска малко кокаин да си го отпуши. Охо! Я гледай какво става! Тежко вица. Ще бъдем шофьори на лодка ли? Да. Как точно трябва да изглеждам, за да съм достатъчно БДС? За да... Аз ме и така. О, аз съм е така. Ето да видя, че ми става интерес. Кристи е работи, бе. Има ли Тиксо? Има Тиксо, човек. Айде, Тиксо.
Аз си сега са тиксо е. Тиксото е класа. Формата е времена, тиксото е вечна. О, майка сър. Е, това съм аз. Турба. Айде, турби, чуй. Тежка турба, ня. Абе, аз съм. Това чувал на главата. Е, това е, аз съм готов. Аз съм готов. Кой ще другите два с вас? Аз съм с майка сър, чувал на главата. Те другите са двата с хартиена турба, аз съм мисля с розовото. Аз дори не ги видях между другото, сега ще ги ясно. Като тебе са от твоята раса. Да. Ясно. Подушвам, че сме от една порода. Определено. Да. И аз сложим турбето. Планът на врата и турба на главицата. Чакай, мога ли? Не, не можем. А, не може да сложим. Okay. Get in the boat! Отивам на лодка, брат! Да, да, да. Никич, Никич, готов ли си? Давай, три и... Бяла Мерцедес. Айде. Охо. Айде. Бенемерджан е тука, тежковица. Къде ни е това? Къде е лодката? Ще ни сложи ли? О, ние отиваме да вземем някакъв хеликоптер. GPS. Айде. Аре, сърсемите с Мерцедес се тръгваме. Да. Сърсеми с Мерцедес, човек. Охо, нивай, че съм бронирам. Започваме с катастрофа. Тежки катастроф, няма да стана. Това е най-голямото... Аз искам да. Чакай, аз жуто, ви казахте, че не чухте нищо за летателни работи, ама той ми каза, че нападаме по вода и по въздух, май тъй, че. Кажи им част от въздуха, няма да нападам нищо. Нападам нищо. Не след последния път. Не, никога. Замислете се колко хора умряха от перки в последните епизоди. Да. По една перчица, всичките изядахме, май. Лека ще не мога да държа така бебето. Аз искам пометох всичките стълбове по пътя, няма проблем, нали? Един пропусни, аз го взех на съпреди. Аз даже взех един с нас. С кукувици. Стълб на колата. О, искаш ще има тежки скукни, човек. Да. Ле-ле-ле. Това нещо е супер бързо, между другото, тая бронираната джипара. Джипарата ли? Да. Много яко. А ние тука? Ой! Ууу, тия пейки са много здрави, бе. Ние трябва да си имам до хеликоптера ли? Да. Чакай! Пропусна го. Те другите ли са с летенето? Ние сме да, сметел... ние сме с летенето. А тук има един хеликоптер, да не го блъскам аз. Не го блъскам. Остал ли си хавлият? А ето, пуснах си това. Ето ми е хавлията някакъв. Пусти рубето. Аз съм капитан, мога да карам лодката, не се пускай. Ето ви е хавлятка. Цак! Че се отворим тук вратицата. Айде, качваме ли се? Ти ли пилотираш? Давай сега. Аз ще пилотирам, сега ще шофираш лодката. Готови ли сме? Wait for your team, готови сме. А, да. Издигаме си. Тя ме фехтата. Давай с 300. Много яко това моренце. Оп. Бе, ние летим бе. Ооо, къде е яхтовицата? Да, ама ние летим с яхта. Това е то. Тя тая яхта дори не се докосва до водата. О, ето е там паркичосна на... Ай! Идваме с 3000. Аз мога ле скочи от един тук. Тихо, не, тихо ли трябва да влезнем тук? А не, кой е това? Не. Аз трябва ли да кацам? Колкото ли стърна взе? Ой! Не! Падам! Подай коката там. What the fuck? О, стрелят на! Добре. Явно не им хареса. Моето приземяване, добре, аз е така тежкия калашник. О, човеко, какво става тук? Тук е кокаина, врато. Да кацам ли на яхтата, освен ли? Тук става тежко пабло, бат. Горе, ако можеш да им сипваш. Как да не мога от хеликоптера? Да, той е неброниран. Къде е? Невъоръжен де. Чай, мога с перката, освен да ги подстригвам от тук. Ей, тая яхта е много яка. Тук аз взема едно душче, момчета. Ей, тук е плавниците, съм си забрал. Я да не какво става тук, аз съм в машинното. Я преплесим така някой, ще му дадам ракатана и сега. О! Тя е дойде до мене! Същинския Пабло Ескобар. Ескобар, човек. Тук трябва някой да дойде. Кацам! Шот! Според детекторите ми. Обиха ме. Къв си ти, бе? Тежко ви се станал. Бях преплесен. Не знам дали някакъв върния таш ли? Въй, тук имаш един до мене, бах ти нацепен тук, опа направо, мапо. Вие, нагоре ли? Оп, оп, оп. Оп, кацнах! Има още кокаин тук. Тук на долния етаж май... Ой, че ето и сти. Чакай, аз съм, аз съм. Че, че пръснах тук една тарава. На долния етаж няма повече кокаин. Айде... Я да ми... И ти ли? Еее... Да, да обрах, извинявам. Стана с камаса. Тамън викам кацнах и някой проблеми няма.
Значи мале трябва да кацам в крайна сметка. Да. Не бе, не бе, ти можеш да каснеш, просто не трябва да застреля. Не трябва да, не трябва да умриш. Пейджоп, дайте. Много яко си сипахте отгоре обаче, не знам. Аз как се плеснах на... Соло файс направо, бам, директно. Каца. Вика, дръж ми дъвката, влизам в боя. Дръж ми дъвката, завети ми спадаха. О, ма ние от тук ли трябва, бе? Може да не. Виж тика за голф. Розовата помпа е важна. Стане иконичен направо. Аз всякъде съм с него. След 4, майка. Следа съм. Айде. Аре, 30 бинки коса. Дай аз да карам това път. Аре, аз да пилотирам този път. Давай. Аз се фъргам с... Ай, чекай, остана. What? Чакай. Ти викиш, че аз седна отзад, не ще пилотирам. Тя ще стоях. Бази скамазията. Мале, мале. Ай, давай. Така стана тъжка скамазията. Тя наистина лети тая яхта, бе. А ти ако спреш някъде в далечината, аз не мога ли отдалече да... Откача кофите на няколко човека. Аре, аз съм най-добрия пилот. Сигурно може. Аз реално миналия път влезнах вътре. Айде. Защо се му убихте, бе? Тежка палма. Пъстък една палма. Опа. Виж, взе един живот за двамата. Това е супер яко. Да, ма нямаме хеликоптер да се убием да почнем пак. Да. Пошъл. Бум. Ти си сам, бе, чу. Какво става? Бяха да разбият хеликоптера ли, бе? Аз стига, бе. Той вика да напилотираме и ни забих дървата като. Някаква палма човека му от всяко. Сигурно 15 кокоса е така, штойнк. Колко пъти вие ще го почва на това? 3-4 пъти ще идваме, вие докато сте на яхта. Те ще шмъркат кокаина на тая яхта, като стрим. Пак ли? Ти ли ще пилотираш, не? Да. Да, е. Дай малко височина. Розовата помпа тъл път, няма да прави глупа игрички. А какво е това отзад металното на плажа, бе? Има някаква статуя. Къде бе? Скиф, че 3 минути пътиш да ме убиеш и съм убиеш. Да. Саурон. Точно, точно нещо е такъв стил. Задай височина, баки. Айде. Него е елегантно, нагоре. Елегантейшън. Окей, вече сме над всички палми. Айде. Аз съм копилот. Yep. А вие откъде идвате между другото? Ами... От плажица. А, виждаме, виждаме. От плажица, да, да, да. Дай малко вече да му влезе драматично. Само не се разберете този път. Да, гледайте да го... Давай. Ще долу като Батман с парашют, чакай се. Е, малко по-напред. И... Да се фъргам. Давай, качвай се направо фотката. Скачай. Качвай се направо сходката на яхтата. Гарвам, че можем. Как се пускаш това? С ляв бутон, ляв бутон. Добре. Мисля, че пробах. Ето сега, влизам с 300. Батман. Какво става, е? А, сега. Тига. Ой! Аз съм... Не! Какво стана? Момчета, хеликоптер! Ей, моя колокум! Падна хеликоптер, да знаете. Не направих най-ефективното тук. Къде е кокаин? Гърми, бе! Къде е кокаинеца? Give the cocaine, man! Идвам с бокс във водата. И отварям главата. Ти че тук, бе? Бре, аз ги препомпвам така с помпата. Добре. Къде си ти, бе, брат? Кой стреляш, бе? Не, направих най-пичето, влизай, не ме идвам с 300. Оле, помпата с... Това ще му открадна паста за зъби тук. Дръжте се. Ой! О, чакай! Ма някакъв скамастка горе. Тук има кока, бе. Загрявам във водата, първо загрявам. Взехме коката. Има някакъв на горния етаж, началото на яхцата, между... Да, отивам да го... Има някакви жени тук, само няма да убиваме някакви жени. Аз миналия път ги убих, защото не им вярвам. Капитана е то тежко въоръжен, между другото. Значи има колко тежко е въоръжен. О, леле, разбихме цялата яхта, човек. Остава тук! Къде е кокаина? Къде е кокаина? Къде сте има някой... А, те... Ааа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 а Да, аз това гледам. Скочих и те. Не, хеликоптери! Хеликоптери? Не излезай навън! Няма да излезе. Абу, аз тръгвам, чао. Никич, о, да червено съм. Напред има течка, аз съм казвам. Мат, всичко наред ли, къде ми е кокаина? Леле. Аз паднах тук за борда. Фак! Не, кокаина. Кокаина е на втория етаж, че проблема е, че е тук има аптечка. Оп, е зима. Аз излизам отгоре, къде са хеликоптерите? Ааа, фак! Уби ме един хеликоптер, внимавайте. Много са тежки. Да, сега ви казвам. Чакайте, дайте ги убиваме. Аз паднах зад борда и просто бягав без изходица. Отварям гранатомета и ги почвам. Спивам някакъв фойерверк и няма. Или само фойерверки. Излизам да отварям хеликоптера. Добре, хеликоптера.
Ноу скол, бате, айде! Това не стане. Отиде ли? Да, знаеш как го свалих тежко. Ле. Ооо, добре. Нищо не прави. Направо му разказах играта, човек. Добре, тук има едно кокаинче. Къде ми е кокаина, бе? Да, и на палубата има още. И нагоре е пашо. Бага! Е, аз умрях, момчето. Тук не може да се качим. Е, стана скамас. Изтърваме коли. Айде! Първи опит. Първи опит. За първи път опитваме тази си. Давай, неки четвър път си. Изкарай си направо още цяло оръжието, да си готов. Защото... Добре. Или пък не. What the fuck, бе мое? Искаш ли да пилотираш? Я не ставам, давай. Аре, какво ставам? И аз така. What the fuck? Добре, виж сега. Виж сега каква е схемата. Просто айде, ще паркирам вътре в яхтата. Вътре директ. Няде? То може ли? Да, да, гледай се. Давай резко. Давай, покажи ни класа. Дай се. Формата е време на класата е вече. Точно. Влезай тежки с яхтовицата. Ти чак такъв захождаш. А, не! Твърде рано се изключи. Чакай, тук клопнах като... Не. Не беше неефективно. Това не се получи, не! Дай се качим пеша. What? Стига, бе! Хеликоптер се взриви. Добре, имаме 0 животи. Трябва да внимаваме. Всички имаме по един. Аз всички имаме по един, ли? Не. Аз това път ще мина от другата страна. Къде бе кокаина от тази страна? Дай, розова шапка. Аз влизам долу, аз влизам на най-долния етаж, сам така казвам. Добре, идвам с теб. Аз първия път бях на... Не, тук няма хора. Тук много свети това слънце, нищо не виждам. Дай ги изнасяме постепенно. Тук има джитни от всичко в машиното да бъде... Тук е бабата Елена, китайската ваза. Ето е. Добре, който ги е разпорил като гледам. Да, живеете ли? Айде. Идват хеликоптери, аз ще ги подпукам от тук. Та ваза, защо не се чупи, бе? А тук има медкит между другия бабата Елена, някой му трябва. Направо заклинание имам. Къде е? Тук ли имаш кокаин? Аха, тук е на горния етаж. Добре, дай да скачваме. Що да се прицелвам, бе? Аз приготвам с тигра на отметовицата. Айде! И аз? 9 пакета за скок. Идва ракета! Бум! Ето, къде е? Некви хеликоптери направо заминават. Леле. Къде е? Ще го свалиш ли? Да. Добре. Няма ли кокаин тука, бе? Аре, мри, бе! Аз скачвам на горния етаж. Отиде. Горната палуба. Как избега, бе? Тук има некви пантери, ама няма кок. О, ти да падни върху нас. Уу, как го хвалих, разпукал го с мини гъна, го разпрах. Добре, само не умирайте сега. Значи ще са няма добре, да как? Само няма да умирам. Как се качваме тук горе? Аз карам тежко стракс. По стълбите? Аре, умри, бе, издруд. Къде има стълби, what? По една цигара, така че. Къде е коката? Ма ние някъде се качим горе, what? Къде е кокаина, брат? Ви сте краставици тука или моля? Идвам с минигъна. Къде чувам някакви хора тук на втория етаж. Да, аз въпросът е, че не знае как яко да се кача там. Не виждам стълбите. Аз забравям тук от всеки страни. Тук на пределя някъде трябва да са, what? Трябва ни още 5 пакета с кока, момче. Да, не знам с къде трябва да се кача. А, ето тук. Малко по-напред в ляло. Чай, че тук има някакъв роял, някакъв пиан. Как се качиш? Покажи се от някъде. Добре, това което е някакви китайски вази, работи. Аха, тук е спалня. Добре, тук има една бонговица. Аптечки има, аптечки. Аз ще посвира на рояла и идвам. Леле. Но так сега да стреляме, че ако плашим, бе. Пат, лаптоповицата дъгър ми да трещи. Тук има паста за зъби, човек. Тук има хеликоптер, момчета. Паста за зъби, ама не е кока. Има някакви издите живи. Взех кок. Взех едно пакетче с кока. Останаха още две. И тук има едно. Тук има още армор. Аз съм жадно за армор 2017. Е, тук трябва да имаме. Тук има господин Кофе Бабоне. Тук има аптечки между. То не умра ли, бе? Та с пантена някой така тежка е преплеснал. Оп, готови сме, момчета. Да. Готови ли сме? Или парди колкото ли върхаус? Добре, дай всичко. Опа, изервихме всичко, човек. Отзад има джетовици, хвърляте свободицата. Да, верно. Какво виждам? Аз това не правих върст пърсен. Не, как се преплеснах човека в един шезлонг.
Чак, сега бягам отзад. Давайте. Какво стара сте от моя хеликоптер? Там да не оцеля, не! Чакай, какво са? Изплой. Разбих си го! Али изплуваме, защо ли изплува това? Ес. First person. Да, ес. Аре готи. Чакай да се кача. Чакай, мой неща се кача. Там са бързо, че ни стрелят. Накъде трябва да караме? На някъде трябва да сбегаме от полицаите. Добре, изчезвам. Да. Давай се стрелят. Чакай, не кричват ли се? Чакай, ми хеликоптер точно над нас. Аре. Добре, че им чувам на главата, че нищо не е шо на мен. Капа, 1, 2, 3. Айде. Оп. А полиция ли? Аз мисля, че сте вият, че аз какво ще карам до тях, бъд. Аз си бе. Бурнах се вътре в шибанта яхта и се разбих главата. И аз така човек, не че с лунка. Раздай му този хеликоптер. Искам да му отчупя задната перка. Ма не мога. Добре, мисля, че избягаме някъде, трябва да се закотвим, да ги изчакаме. А да, Луз да копс, ни трябва да спра, аз трябва да спра да стрема, значи. По-прецизно. Ама някой ме снайпа много. Ма те сега ще дойдат? Да. Умря ли това? В нещо като кръг. Е, на тука бягам, защото няма никой. Да, просто карай в далечината и не знам защо не нагонят въобще. Ама тук е... Опи, тук има някой. Всякъде полиция. Не, ни им влизай просто в синото, такова и... Да. Ние тук избягахме с готю. Навътре в водата има. О, виж къде ни показа. Добре, сами излезе. Не, да, лодка направо лети бе, човек. Това е лодката на Харпотър. Много като се носи. Добре, дай да се отправим директно към тая Warehouse, няма ли да ги изчакаме? Оп. А, вие идвате? Да, аз точно натам отивам. Изгубихте ли полицейшените? Да, точно ми даде вече да ходим натам, най-вероятно и те са ги изгубили. Да. Още ги са тук от дясно ли? Ами, мисля, че да. Всъщност. Аре, паркирам, на плажа и излизам. Не, всъщност ние не трябва да сме с джетовете, просто някъде трябва да скраднем някоя кола пред. Да, някъде ще ги такова. Да, и така, в ляло. Чакай да не лягам с това нах. Аз се сплющях направо. Помощ, не мога да излезам. Мислях да се подвижим още с джетовете, ама дай верно да вземе някакво возил. Да. Прохме. Е, тук трябваше някакви въдици да вземе да. Да фърнем така. Да фърлим някакви. На дън на плувки така. Как ще излезем от тази ограда? Там десетки хиляди, не е сигурно дали ще ги изкараме. Накрая трябва да има нещо за вечера. Естествено. Някой ме оцелил в дясната буска. Ама на дупче. Горе. Целият ми гръб е на дупчен, брат. Мене в газагата някой. Там виждам някаква оранжева кола и съм първи. Да, мини купа. Как ще излезем от тук, готово? Че то това може ли да се прескочи? Може естествено. Айде. Чакай. Никак ще отгръв. Ще взема и това белт. А това, това със сигурно ще е по-бързо. Може би аз трябваше да взема това. Няма да минем от тук, това е непроницаемо. Това е... Нека ще забекаляме явно. Аре, затвори вратата, брат. Много сме криминални, става отворена врата. Стегни се малко, не стига, че имаш някакъв чувал на главата. Не ще. Ами с отворена врата. Те слика, че гледаме някаква ограда и вика как ще минем от тук, аз се стрелям с ракет ламчера и тя не мърда. Идвам да взема. Иначе определено няма да минете през нея. Ето, това е тел. Виждам, аз съм на 2 км до Warehouse. Какво возило да взема, за да... Ха. Вземи мерцеджава. Да, дай сега ще го поръчам, идвам да взема. Да го събера. Ай, че ни тук не изсъхнаха ни краката. Вие къде сте? Те са на някакъв плаш и там. Катастрофа. Не, няма. Май, наистина не трябва да взема. Километър до Warehouse. А, what? Механика не ми вдига. Ей, скъм аз за който ти плащам, бе. А ние сме отсрещали някакъв остров. Уволнявай го. Затвор ли? Директно. Само да не умрем, че ще стане много тежно. Да. Не умирайте, момчета. О, да, е верно, това е летището. Нормално да има блокиране. О, магетон, наистина не ми вдига. Добре. Браво, браво. Това някъде точно отдолу. Ама трябва да слезем по някакъв сложен начин. Никъй ще насни гъда, не изглеждаш съмнителен. Аре, няма ли нещо с 4 върти? Не става, не ми се маха маската. Еми, явно до живота си такъв грозен вече, съжалявам. Това е, край с шапка и това е. Ето кола, взимай. Взете ли си колич? Да. Окей, значи да се връщам към върхов. Ой, сега трябва да чакам. Да. Ооо. Що всички върти са отчепени, е? Аз се надявах нещо да се случи. То даже не мръд. Скомбакер. Килата са в тавана. Айде. И аз пристигам. Аз съм на 2 км и нещо.
Да, току-що се качих. Нещо. Ей, тук има един автобус, може да взема автобус, да дойде да го взема. Аз какви заобиколни маршрути поех тук направо. Штоинг? Оооо, колко съм се засилил, един бордюр ми трябва и... Аре, аз съм тук. А, долу ли трябва да слезам някъде? Добре, аз... И то тук е високо, аз мислях да скоча да се направя тук на... Тъчка е нинджовец, ама... Не, не умрях. Забих се по глава човека, ама. Това, къде се изплъсках? Ама аз я паркира горе. Ей, тук не скачайте долу, директно. А, ето, аз взе, че сте горе. Ето, това е то. Ми, айде. Да предаваме. Ето. Това вече е използвал малко, ама. Да. Доста. Виж колко е искривен човек. Да! Три си бенки. Бронзня. Три си бона, да. Айде. Бая експи между другото. Харанкери оне. Йеп. Да. Бая. Като Краби Фарм. Некрая фреш милионки и така. Оп. Сигаретки, мегаретки, тежкавица. Нож ли имаш? С нож ще ми се правиш? Я гледай какво става. Чай да циклирам между всичко. О!